Регистрацията във visitkitten.com е бърза, лесна и ви дава 100% контрол. Влизате в сайта и натискате бутона регистрация. Опция 1. Бърз вход с Google. Препоръчително, това е най-лесният и бърз начин да започнете веднага. Намирате контрастния бутон "Продължи с Google" и го натискате. Избирате профил. Ще ви излезе предупредително съобщение за промяна на парола, което може да премахнете, след което ще излезе уведомление за премахнато предупреждение, кликате на линка за начална страница и готово. Опция 2. Създайте акаунт. Класически, но също толкова лесно. Ако предпочитате класическия подход, следвайте тези бързи стъпки. Натискате бутона "Регистрация в сайта" или "Създай акаунт". Добавете данните си. Име и фамилия. Потребителско име на латиница. Изберете между 4 и 24 символа, само букви. Вашият имейл адрес. Въведете парола от 8 до 22 символа, съдържащи главна буква, малка буква, цифра и знак. Чрез бутона "Създай акаунт" ще получите съобщение с линк за влизане. Готово! Току-що отключихте вашата формула за 120 плюс дни чиста печалба. Вход за вече регистрирани потребители. Връщането във вашия акаунт е супер лесно. Въведете вашето потребителско име или имейл и вашата парола в полетата на вход за бизнеса. За да спестите време, използвайте опцията "Запомни име". Натискате бутона "Вход" и готово. Ако сте забравили паролата си, просто изберете опцията "Забравена парола", въведете имейла си и ние ще ви спратим инструкции за анулиране. Пълен контрол и управление на вашия visitkitten.com бизнес акаунт. След като успешно създадохте вашия акаунт, управлението му е изключително лесно и интуитивно. Достъп до профила. Веднага след като влезете, ще видите вашия профил "Клиомба потребителско име". Само с един клик имате пълен достъп до всички ключови функции. Обяви, редактиране, активиране или деактивиране на всички ваши бъдещи обяви. Публикации, управление на всякакво допълнително съдържание, ако е налично. Любими, преглед на запазени елементи. Лесна редакция на акаунта. Ако искате да актуализирате вашата информация, просто изберете "Редакция на акаунт". Можете бързо да редактирате име и фамилия, екранно име, имейл. След корекциите, натискате бутона "Актуализиране на акаунт" и готово. Сигурност и настройки. Под Клиомба потребителско име можете да управлявате и вашата сигурност и лични настройки, включително промяна на парола, известия, поверителност, изтриване на акаунт, изход. Всичко е под вашия контрол. Само с един клик можете лесно да редактирате всяка обява и да управлявате вашата SEO видимост. Бързо и лесно добавяне на вашата SEO обява, видимост. След успешна регистрация, е време да активирате вашия бонус SEO видимост. Целият процес е проектиран да бъде максимално лесен, за да можете да започнете да печелите клиенти веднага. Стъпка 1. Активирайте формата. Кликате на червения бърз бутон за добавяне на обява. Обърнете внимание, че само задължителните полета, маркирани със звезда, са необходими, за да стартирате веднага. Стъпка 2. Въведете ключовите маркетингови елементи. Това е вашата формула за привличане на клиенти. Фокусирайте се върху качеството на тези 6 елемента. Заглавие – това е името на обекта, услугата ви. То е първото нещо, което потребителят вижда. Направете го атрактивно. Описание – описвайте най-важното, отличаващото ви от конкуренцията. Вашите предимства и местоположението. Емоция, която продава. Тип – изхранване. Изберете какво е включено в цената, това е един от най-важните филтри за гостите, затова не го пропускайте. Удобства и екстри, отбележете с отметка това, което отличава вашият бизнес от останалите. Етикети, това са ключови думи и кратки описания за най-добрата откриваемост на вашия бизнес. Категория, изберете категорията на вашия бизнес.
Категория по подразбиране ще се попълни автоматично след избора. Стъпка 3. Локализация. Въведете адрес или задайте адрес на картата чрез маркера. Стъпка 4. Добавете контакт и визия. Изображение. Създайте галерия. Можете да качите 5 файла с най-добрите снимки на вашия бизнес. Снимките продават. Телефон. Телефонът, на който клиентите се свързват директно с вас, с 0% посредници. Имейл. Вашият работен имейл. Останалите полета уебсайт, Фейсбук, Инстаграм, URL са препоръчителни, но не задължителни. Изберете периода на работа, сезонно или целогодишно. Работно време можете да изберете отворено 24 часа или да въведете гъвкаво работно време. В полето ценоразпис изберете как таксувате услугата си. Цена. Изберете една от двете опции, с плъзгача лесно задавате стойността, като системата автоматично преизчислява сумата в лева и евро. Стъпка 5. Публикуване. Преди да изпратите, имате опция за предварителен преглед. Уверете се, че всичко е перфектно. Кликате на изпрати обявата за преглед и одобрение. Лесно и бързо ще сте видими в сайта visitkitten.com.